Да, стол ноги. Интересно, да. Какой горы? Не го знаех това място, трябва да го видя някой път. Мам стар. Катемет. Катемет, нямам късмет. Ем, тук не съм идвал. Долу под мене или горе над мене? Нека ли катерям? Как мое да го убиш с гранатомет, човек? Още е 4 гранатомета, че е това. Поне една базука е този беше ма. Ей, гати гранатомета. Дай поне да си пече ма ваншотнат. Та-тан-тан-та-тан. Бе, някой още пада или сигурно е имал такова? Кая демет, дясно виждам цял склад. Бе. Nein! Komm. Бля, сега трябва да намерим само патрони. За да може да справим се с гънтият. Сега че всичко около мен е псето, но освен да се отправим към my hometown. Това е някакъв пиромански, да, пиромански мод е тоже. За някак година фън, да но не се направим, че не ме е видял. Окей. Дано да имаш патрони, моите дете, че ми трябват. Окей! Хакер. Хм.
Не мога сам май да го направя Rocket Jump Jet. А как да стане? Трябва да се направим, че имаме само кирка. Всъщност някой не е ли зад мен? Тук има нищо. Патрон или... Окей, така ще го оставим. Мисля, че сме супер в момента. Оп, виждате ли го? Окей. Само мен да не ме видят по същия начин, защото ще стане забавно. Окей, добре, видях един фул склад там. Обсипват се, целуват се. Тук мисля, че... Те ли го таковаха направиха това? Толкова ли съм зле? Смисъл, наистина ли съм толкова зле? Много съм зле, човек. Съжалявам, гайс. Ма наистина всичките ми шотови бяха някакви много потейто. Не знам защо, човек. Наистина не знам какво стана тук. God damn. Какви бяха тия потейто шотови? Наистина съжалявам. Опитах само какво направя. Трябваше много по-лесно да стане, човек. Съвсем различен начин трябваше да се развият нещата. Окей, битка в гората. Окей, навицам. Навицам, ще изчакаме някой тук по-нависокичко. Тъй така, няма проблеми. То не е до мърдането, човек. Не може да им изчислява с шибането. Окей, чай да се направим, че нямаме оръжие. Добре, нещо, да там. Може би. Я дай да видим кой ще ни. Шлинг. Дърво ще пречи, нали, защото е кенев. Човека, не съм много. Пипим. Ха-ха-ха!
пред тия СМ бъде. Ами не, той няма ги. Той няма ги би от надолу нищо. От е така, като идва отдолу няма видео. От... Съм правим, че няма да то пред него сирен бъзоки. О май гад. Окей, окей, окей. Та кола... Ота... What? Някаква кола се е забила някъде. Ама та, е. Не видим да... Просто искам, съм сигурен. Къде ще е това? Тие измират, човек. Къде измират тия хора? Идва някой, идва някой към мене. Окей. Мисля, че рокет лънчнаха някой. Не съм много сигурен. Дали ме видя? Тримаста. Това ще ми хареса. Не, не съм ме видяли предполагам. То за тях май не е от тяхната. А, не от тяхната. А, не от тяхната. Окей. Okay. Сега знаете ли какво... трябваше, знаете ли какво ме прави? Тоско беше свалил само единия. Само единия да беше свалил. И ще да стане работа. Ще да тръгне, го дига и аз тук ще да изстрелям една... О! Окей, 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 окей. Окей, падна, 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 падна. Окей, може и да стане работа. Добре, добре. Добре. Те не знаят сега за мене. Лошото е, че гледа насам. Я имам, какво ще стане? 3, 2, 1, О! А, не. Окей, сградата е здрава. Уния там... елиминитнахме. Тихо! Някой има до мен, май. Дали ма е видял? Тихо! То се самоуби. Окей. Okay. Добре, единия склад го знам. Видях още един в дясно. Някой идва от другата. Дали ще почне да строи? Малко е напрегнато. Но не отбор. Оха, още са долу. Окей, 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 окей. Видя ли ма? Ма е видял. Те сега се чувстват предпазени там. Обаче лошото е, че не знаят, че има... Значи има наградки Орел. О, ко стана моето момче? Паднахме.
Що бяга, чай се сега насърайте. Двама си. За Бога. Масаж до при тебе, младеж, какво си мислиш? Шест човека, къде са тези шест човека? Ди не знам къде е, всъщност двама знам къде са. Мисля, че не са и там също. Окей. Сериозно. Дали ме видя? Ще не мога аз да го видя обаче. Опа, видя ги другия тим. Още няма някъде, тук има къде. Най-малкия хелт е нещо. Аз съм зад него, тъй че няма да имам проблем. Окей, окей. И представете ли си той да ма сталква отзад? Четири секунди. Само да чуя изстрел. Което направи първия изстрел за мина. Окей, сега трябва да разберем последния къде. Айде. Палатката ли е тоя?
Къде бе? Бе, как ще ме убий, човек? Та е, ел. Не чуш, че е в тъпите палатки, човек. Значи играеш. Опа, ето. Тюхса. Чуди съм. Мислиш, че съм на клад, защото аз си мислих, че е на клад. Сега той си помисли, че съм в палатките. Ще го изчакам само да се доближи. И ще му кажем. Goodbye, motherfucker. Бе, пако стрелни случайно, искам само да падне до стената. Виж как се оглежда, човек. Как си мисля, че съм горе? Здравейте. Тихо. Чух малко, че е напрегнат. То не е напрегнат, то е ясна работа, де, ама... Сега не знае какво става, човек. Сега ще застане с гръб към това дърво. Добре. Е, сега гледай. Сега трябва да влее в кръга, трябва да се доближи. А, не, той е в кръга. Сега си мисля, че... Окей. И това трябва да направиш. Не! О, гъджа. О, Тончо, как се строя играта? Топ 50? Оценяваш ли ма, сенпай? Машина бих казал аз. Парко, ти си скраш ли играеш? Сам човек. Аз затова ви казах, че ви просто... С базуката от 4 км го стреляш, човек. What the fuck? Гледайте, всичко за тях. Пипаш го по топчетците и така цъка, по дупенцето. Пляк. Докато не отидеш до него, човек е... Teach me, senpai. Гледайте, сам човек може се изправи срещу тим, особено на този мод, човек, базуките. Аз и казах, това са simple неща на мастера му казах. Слагаш 3 базуки, човек. 1, 2, 3 човек и стреляш 3 базуки. Кой може да избяга от 3 базуки, вече човек? Кой може да избяга от 3 базуки? Разбираш ли? Грантомета го пазиш единствено само да кажеш, че имаш грантомет, човек. Другото ти е да взимаш колби и така нататък, човек. Ето.